Здравейте, приятели! Аз съм Алвин. Днес ще играем втори епизод на Hunger Games. И както си спомняте, ония път умряхме 2 пъти. Не печелихме нито един път. И да, този път ще се опитам, но знам, че няма да успея, защото така не съм добър. Ох, още 2 минути. Това беше от мен, дано сте го харесали, абонирайте се за мен, моля ви, лайкове, 200 лайка, дано бъде и чао. Това беше наистина от мен и чао. Да, продължаваме, както си спомняте, няколко секунди снимах. Чикън, чим. Чим. Фокси. Фокси, искаш ли да сме тимче? Чикън. Ох, боже. Трябва да бъде Фокси, трябва да излезеш от играта. Информация номер 1. Епизод първи. Информация. И да, започваме. Фоксито трябва да излезе от играта, но не се предавай. По-хубаво да не се предаваш, защото е най-хубавото нещо, ако не се предаваш. Няма да правя меч, защото ще изчезна приятели, казвам. Зрители. Ох, не мога да се качвам. Може ли да те убия? Как смееш? Ти си с тортичка. Добре. Бягай си ти там. Няма да те занимавам с твоите мръсни работи. Убих го. Право на мен. Той си имал меч, що пък да не си го използва? Бах ти тъпанарен, или? Що ме не уби? По-хубаво ми да умра за секунда, нали? И вече съм с една тъпа броня цяла. Дано сте ми харесали другия клип на Hunger Games, епизод 1, както и. Ау! Да не си посмял! Да не си Демир! Да не си посмял! Да не си! Искам да умра, да, наистина. Защо се мъча толкова, защото искам да умра? Да, наистина искам да умра. Не ми пука за твоите мръсоти, но искам да умра. И да, умрах. Този мач беше неуспешен. Втория мач не е така. Не приключих с едната история. Както виждате, един път играех така. И когато започнах, всичките взеха част, освен мен. И имах една дребна броня. И аз само шпионирах едни хора. После един
един човек шпионираше. И после другия човек, тима му, дойде така и видя мен. А другия не видя мен. И после аз се скрих до детмача, останахме. И после имаше няколко хора. Бах ти тъпото. Бах ти тъпия човек и бягай. Точно знаете, че ще умра. Не, бягай. Знаете, че ще умра пак. Такова е тест. Но пак нали знаете, че ще умра, защото аз съм тук, как да ви кажа, направя провала. Но да не оцелем само малко минутки, ще е супер, ако не оцелем нито една минутка. Оцеляхме една секунда. Хекър! Бягайте вие, бягайте. Само бягайте. Хекърчета. Хекър. Ко правиш, бе? Да не искаш да ти дам един шамар? Искам. Добре. Шамар. Окей. Ти ли каза, момиченце? Ти не ми казвай. Ти ме стреляш с лък. Браво, не ли знаеш, че ще умреш? Плюс, за това, ти нямаше как да спечелиш. И плюс за това, трябвах да те оставя на детмача да видим как ще се справиш. Затвори вратата. Аз съм от човек. Защото изгледни ми нещо добре, като айрон каска. Не ли, зрители? Това би било уникално за всички ви. Но никой не иска. Да видим другия ни. Кил се казва. Къде има един човек, за да го бия? Ако той има айрон каска, ще е много идеално. Ако пропуснах един чет, се жалявам, защото спея. Тук дали има врата? Камионче, дали имаш врата или някой човек не може да ти влезе, а ти да не си дух? Прав ли съм? Да. Какво направих? Вау. Не сте оставили. Тук ще остават древните неща, които не ми трябват. И плюс това много дребни. Видях там отгоре част. И отивам да го виждаме, да го вземеме. Как ще го вземем нищо? Честче. Барела, много тъва, Бах ти тъпото, не ли зрителя, Бах ти тъпанара. Той е най-тъпият човек на света. Трябва да бяга. Випче, ще ми
помогнеш ли и умрях, да. Както виждате, това беше от мен, дано сте го харесали. Чакай. Това беше от мен, дано сте го харесали. Абонирайте се за мен, защото нищо няма да ви направя. И лайкове, коментари и довиждане, зрители!